Правя рап, защото имам какво да кажа и знае как. Правя рап от земята и понякога над. Правя рап, защото имам понятие от рап, а не от празни приказки, амбиции и малко и над. Рапъри изпити малко минават. Че съм нагъл младо кариерище до някъде, ма виж, че помага. Не ти харесва как е правен и кажи си тогава: батенце, какво си мислиш, че правя? Правя рап, защото обозначава начина, по който мисля. Може би е моята мисия, със сигурност моята ниша. Правя рап, защото рапирам правилно и на ниво, на което некое друго копеле би се задавил. Крайна сметка правя рап, защото се кефа на рап. Как ти гледа зооеротика, защото харесваш зооеротика. Проста логика. Правя рап, за да си издекувам клаустрофобията, света затиска и затова правя рап с доста ирония. Защото съм неебателен батер, да кажем, че така живота ми носи повече удоволствие. Правя рап за болния, гладния, силния, слабия, сития, странния, скромния, тихия, гордия и за красивата, умна, усмихната, симпатична пичка, която не ме оставя да спа, затова сутринта сядам да пиша. Правя рап, защото за мен е всичко, но само правя рап. Живея хип-хоп. Прави ли ти срам са? Дали че не е дълго? Не е лесно, бе. Не, смисъл, няма проблеми, прави смисъл. Ако искаш да развиеш способности заедно с тех интелект, да цепиш за чест, за кеф, шо не, за чек и кеш, или просто искаш да те отведе надалечно, не си решен да ни нарежеш на реше смерена реч, тогава на къде бе келеш? Само на чепо ще успееш да вземеш превес. А какво става да дръпнеш валута? Хип-хоп е игра, но трябва да я превърнеш в наука. Раперите депресирани, работите им като перфектни цици, побити, шибани тири. Ти го обясниме ли? Има бит, има вид, има клип и нема лирики. Крайно разочарован съм, че треви прелитам над главите като Нейт Робинсън. Ще разберете после, що е то, дето е тихо и мирише момчета и не е гробница. Ся е бавка, но наголо дупе тия рапери имат яката да наваксват. Аз не разбирам нищо от тон режисура. Брой ми инвестициите до тука колко са нула. Без замяна микрофони в няколко стотин готини клуба. Съм по-добър от теб и мога да си те сложа на кура. Защото докато ти си пъшкал, брухал и пял, аз съм развивал способности и съм ги разширявал. Въоръжен единствено с листи с химикал. Ти не притежаваш дори един такъв арсенал. Къде е разликата? Бате, не сте в парите, но за разлика от вас аз имам поле за развитие. И следващия път, знаете, момче, правя рап. Правиш рап. Правя рап с любов. На маса, на бар плот. Вирим франзелата като Жан-Клод.